да се довърши асфалтирането на улица Райна Княгиня в село Дибич. Участъкът от близо 60 метра е без настилка, след като при ремонт на съседна улица възниква ВИК авария вследствие вибрациите на тежките машини. Казусът поставиха в приемния ден на кмета на община Шумен Любомир Христов, двама жители на Дибич, Захаринка Захариева и Петко Видев. Прочетохме, позаинтересувахме се, разбрахме, че предстои евентуално възможност за асфалтиране на улици в населени места извън Шумен. Обърнахме се към кмета на село Дибич. Аз ще ви предоставя копия на отговора му. Направихме питания, уточняващи и така нататък. Отговор получихме в писмен вид, като поне два от отговорите, така за мен лично, не виждам никаква логика в тях. В отговор на поставения проблем, кметът Любомир Христов потвърди, че общината има намерение да поеме кредит за обновяване на уличната мрежа в Шумен и населените места. Първоначално кредита, който предлагаме на общинските съветници, е 15 милиона за община Шумен с 3 милиона за селата. Като ще дадем възможност на кметовете да си направят една комисия, има предвид кметовете на малките населени места, да си направят една комисия. Всеки един от кметовете ще го помоля, ще ги задължа, да направят събрание в селото и той в самото село, там ако иска да си направи комисия, и селската комисия да определи кои ще са улиците, които ще се преасфалтират или които ще се обновяват, защото ние няма да правим кърпежи, ще правим цялостно асфалтиране на улиците. ВК експертът инженер Галин Ганчев обясни, че старата водопроводна мрежа в селата създава проблеми, което не изключва възможността да се довърши асфалтирането на проблемната улица в Дибич. Според мен няма да се появи някакъв дефект, ако се продължи това асфалтиране, което е между Червена армейска и стария участък, който е асфалтиран през 2015 година. Пак казвам, не се изключени изненади, тъй като водопровода е стар, азбестоцементов фи 100 диаметър. Всички улици там в Дибич са правени много горе по едно и също време. Така че към момента биха могли да го асфалтират този участък. Приемният ден на кмета беше поставен и проблем, свързан с уличната канализация на улиците Крушево и Кичево. Градоначалникът се ангажира въпросът да бъде проучен и администрацията да предприеме съответни действия.